Здравейте, приятели на Парник БГ, град Нови Искър. Аз съм Петър от градина Томатина и сега ще ви покажа какви са разликите през много студените нощи вътре и извън поликарбонатната оранжерия от Парник БГ. Измерването го започваме от полунощ навън. Виждате, в ляво е навън температурата. Минус 7,9 става минус 8,4 в оранжерията, падат минус 2,2. В 3 часа минус 8,1, 1,7 в оранжерията, продължава температурата да пада. Минус 9,4 стига в 4 часа, наближава нулата в оранжерията, минус 9,9 в 5 часа, минус 0,1 в 6 часа в оранжерията, минус 0,3 в оранжерията в 7 часа. Това е фаталния момент, минус 9,9 навън, минус 0,3 в оранжерията в 7 часа. След това слънцето естествено изгрява, започват рязко се покачват температурите. Виждате, 9 часа става положително и навън, вътре става 8,8 и така 10 часа, 11 часа, вече всичко е в реда на нещата. Почти 10 градуса разлика вън и вътре в най-мразовития ден, по-скоро нощ на 2025 година. Това е 8 април. Денят, в който замръзнаха из цяла България много овошки. Предполагам, че в полиетиленовата оранжерия би било малко по-студено. Поне Ники така ми каза, че поликарбонатната затопля повече. Ние затова се спряхме на поликарбонатна. По съвет на Ники, само че ние нямаше как да го направим в такива много мразовити нощи, може да се пуска някаква печка в оранжерията и така ще се спасат растенията, които евентуално са засадени, или още разсадите, които си държиме вътре. Но сме супер доволни от тази оранжерия. 10 градуса при минус 10 навън, 10 градуса по-топло вътре, за нас е окей. Надявам се да ви е било интересно тази информация, която ви давам. Поне аз не намерих друга такава точна информация и статистика в интернет. Надявам се да ви е много полезна в бъдеще и при избора на оранжерия. Това беше от мен. Довиждане!